Така, това е най-стария намерен тракийски култов комплекс в България и е в областта на Старосел, село Старосел. И откривателът ето този археолог доктор Георги Китов. Изключително запазен. Ето вижте, тези стъпала са много интересни, здрави, непокътнати стените. И само 1/3 е разкрит, което е много интересно. Сега ще влезем вътре. По-късно ще снимам всичките тези табла, за да може да почерпим малко повече информация. Аз го гледах на едно клипче. Този храм много интересен. И ето тази тук сводеста конструкция е много интересна. Както казаха, в центъра точно на купола, под купола, звука е много интересен, много интересен. А тук, ако виждате, две лястовички са се скрили на хлад. И си има лястовички. Много е интересно, изключително запазен. Ето го тавана. И така, подът е покрит, но е каменен, очевидно. Лястовичките стоят и си